Патрона с најбруталното БМВ в квартал Христо Ботев. Елате му на старта кошмара на Христо Ботев, на јаката 91-ница. Всяка мајка крсти о патрона. Не ражда тој е вълк единак, е баре дому како Рој Симан. Бари фамилија ка бар автомен. Гледате го и се пукајте от јад. Душманите само стоповете може да му гледат. Тази машина ще стане още па-страшна, ще ги наказва един по един. Поздрав от Слави Бесния за крстио патрона и също така за Теди, сърцето на Слави Бесния. Авела охурдо купе е баре двигателеса, авен манге костарти душмания, каки нафтументе мерел ми дай. Крстио патрона, човекот с најбруталното БМВ е 91-ницата, звярат 500 коња под капака. Двигателят реве, гумите пушат, а душманите само гледат задните стопове. Скоро идва и нитрото, а тогава тази машина ще стане още по-страшна на старта. Който мисли, че е бурс, да заповяда на пистата. Крстио патрона и Слави Бесният не говорят много. Те показват всичко на асфалта, натискат газта до ламарината и оставят конкуренцията далеч назад. Това БМВ 91-ница охурдо купе е баре двигателеса, е създадено за скорост, а неговият стопанин е роден да побеждава. Ајде Крстио Зуралеја, шумно Слави Бесния супенава жанен, кај си јам Зурале. Тај амен дардарана, Аме се мо Крстио тај о Слави, тај бари махава. Квартал Христо Ботев, Софија, респект. респект. Създадено от път почави сърцето за Слави Бесния.